Традиционният годишен семинар на Тимак Агро България се проведе на 6 юни в хотел Хаят в Правец. За поредна година събитието събра над 350 земеделски производители, които имаха възможността да се запознаят с новостите и разработките по отношение на храненето на растенията. В семинарната част под мотото „Технологии за бъдеще“ взеха участие утвърдени специалисти от страната и чужбина. Събитието бе открито от изпълнителния директор на компанията госпожа Надежда Димитрова. Специален гост от Франция, мениджърът на научно-изследователското звено в Световния иновационен център на Рулие, господин Силван Пулшон, сподели повече за международния опит на Тимак Агро в разработването на нови продукти и решения. Здравейте на всички! Бих искал да се представя. Казвам се Силван Пулшон и съм ръководител на отдела за изследване и развитие в Световния иновационен център на група Рулие. Работата на този център е предназначена да създава нови решения за Тимак Агро навсякъде по света, за да може Тимак Агро да се адаптира и да отговори на вашите агрономически проблематики, които вие срещате всеки ден в трудни условия, климатични трудности, сложни почвени характеристики или липса на достатъчно вода. Напоследък, липсата на вода е все по-срещан проблем. Нашият отдел във Франция откликва на тази ваша нужда. Затова разработихме едно ново решение, което имам удоволствието да ви представя днес и Тимак Агро може да ви представи от тази година. Става дума за продукта HydroPlus с внедрена, комбинирана технология TopFos Ciliap. Защо HydroPlus? Всъщност, това е метод за намаляване на негативното влияние на водния стрес, особено този, който настъпва на по-ранен етап от развитието на културите, но и прогресивно влияе при интензивния им растеж. Този воден недостиг повлиява върху биоразнообразието и наличието на микроорганизми в почвата, а точно те са от ключово значение за устойчивостта на растенията. В допълнение, водният недостиг влияе негативно и върху добивите и качеството на продукцията. Ние сме горди да ви предложим HydroPlus днес, на който разчитаме като балансиращо решение за проблемите, проистичащи от водния стрес. Накратко, нашата стратегия се състои в следното. На първо място, да се доверим на наличността в почвата, богатството под краката ни, което предлага многобройни ресурси и е достатъчно само да се открие точния метод те да бъдат активирани. HydroPlus прави точно това. Активира най-важният ресурс във вашите почви – наличният силиций. Почвите са богати на силиций в най-различни форми – минерален силиций, съдържащ се в глината, органичен силиций, наличен в растителните остатъци и други. Това са източници на пълноценен силиций, от който самите растения, както и микроорганизмите в почвата, имат особена нужда. А почвата е изключително богата на микроорганизми и тяхната ключова роля е именно тази – да освободят наличния силиций и да го предоставят на растенията. По същество, HydroPlus доставя нужния силиций, който се освобождава в почвата, за да създаде своеобразната мрежа Sigel, с която да се задържи, запази и складира водата за възможно най-дълъг период. И всичко това по възможно най-щадящият за културата начин, така че да се запази добрата микробиална активност и да се насочи генерирания силиций към самото растение. А както знаете, добре подхраненото с силиций растение е много по-устойчиво на воден дефицит, като по този начин поддържа по-интензивна и дълготрайна фотосинтеза. Поддържането на фотосинтетичния процес от своя страна води до засилен растеж на културата, което пък води до по-добри добиви и по-високо качество на продукцията. Технологията TopFos Ciliap, заложена в продукта HydroPlus, постига всичко това с доверие към почвата, с помощта на бактерии и силиция в нея, за да активира всичко необходимо. Наличието на фосфор в патентованата формула на TopFos за обезпечаване нуждите на растението, който се освобождава постепенно, но най-вече на азота, който е ключов за постигането на добри добиви. Така че, можем да приемем, че днес е премиерата на този продукт. България постави началото на нова епоха в земеделието. Не само за местните, но и за земеделците навсякъде в Европа. Наличието на готово решение за справяне с водния стрес и което отговаря на вашите конкретни нужди, за да може да разчитате на по-добри добиви, на рентабилност на вложението
И всичко това благодарение на вашите почви. Имайте повече доверие в богатството на вашата почва. Имайте доверие и на Hydro Plus.